Моля се за всички вас, в името на Исус, за Божията протекция и Божията благодат, Божията закрила и Божията защита, Божията ограда да бъде изградена около вас, да бъдете облечени с Божието всеоръжие и Божията ограда да бъде изградена, понеже направихме Бог да бъде нашето обиталище и прибежище, понеже положихме любовта си в Него и понеже познахме името Му, Той е яка кула и праведния прибягва при нея, поставен на безопасно място, на високо, затова няма да се приближи язва до шатрът ни и няма да ни сполети никакво зло в името на Исус.